продължава със своя монтаж на бронята. Искам да ви кажа, че по-малко от минута и шарваме готов. Значи тази броня може да си плава това колкото иска, той може да измени на пистата. Дами и господа, а сега ще видим с майсторските умения в дрифта, горе-долу какво да очаквате от него. Неговото лично представяне пред най-добрата публика тук в Плевен. Дами и господа, Владислав Шаро! Следващия участник в нашия тук